И здравейте хора, в днешното видео ще играя Geometry Dash. Но преди да започнем, може да се абонирате за каналът ми и да прасите лайк бутона. Също така, ако това видео събере 10 лайка, ще направя и втора част на играта. Ще се опитаме да минем третото ниво. Ние в предишното видео стигнахме до тук и този път ще бъда с моя приятел. И като аз загубя, ще давам на моя приятел и така ще се редуваме. И така, първо аз ще играя. Добре, давай. Той пак ще бъде, защото сега е той наред. Сега това той го прави. Сега е мой ред. Сега е негов ред. И който мине нивото, ще спечели, а пък другият ще е загубил. И може да пишете в коментари какво предизвикателство да направи. Сега е той, не съм аз. Доста добре се справя. Сега съм аз. Сега той. Сега съм аз. И също така много ви благодаря, хора, че достигнахте първата ни цел на първото ни видео на 99 нощи. Стигнахте 10 лайка, даже стигнахте 15 лайка. Така че скоро ще има и втора част. Сега аз играя. Сега съм аз. Сега той. Сега съм аз. Чакай, дай той си. Сега съм аз. Искам да ви кажа, който се губи, кажете някое такова предизвикателство, което е възможно да се направи, а не невъзможно или опасно за живота. Например, да издаде една лъжица канела или там има едно канелено предизвикателство или нещо нормално.
Хора, извинявайте, че за малко спрях, просто трябваше да... Точно сега си... Сега си. Сега съм аз. Ама хора, този път аз ще го мина това ниво и моят приятел ще загуби. Казвам ви, хора. Сега това е ред. Сега е мой ред. Съжалявам, ако е малко скучно, но ще се опитам този път да го минам или от следващия път. Също така, ако пак коментарите не са пуснати, ще ви напиша на постовете, ще ви напиша да гласувате, например, две неща може да измисля, които да направя и вие да изберете кое искате. Сега е мой ред. Хора, ще се опитаме най-много да кажем до 30, по 30 път и това ще бъде от клипът. Сега сме на 24-ти път. Сега така е предпоследния път. Или всъщност, ако аз сега не успея, трябва някой да победи и тогава ще свърши видеото. Май аз ще успея да спечеля. Не, хора, не успях. И сега това е... Да спечелим. Аз трябва да правя предизвикателство. Аз скоро ще ви напиша две неща в коментарите и вие ще изберете кое искате от двете. Моят приятел е малко болен, ама нищо. Ще оздравее.
Сега хора, този път имам предчувствие, че аз ще го мина. Хора, не можах. Този път, хора, това ще е последния опит. Хора, казвам, този път ще успея, сигурен съм. Хора, извинявай, ако ми е малко скучно, че се едно и също ниво играем. Но за напред ще се опитаме и други нива да играем. Хора, сега ще го направя. Почти го направих. Не! Хора! No way! No way! 96%. Също така, сигурно хора ще заснема на видео на стила Бренърт на евента. Хора, сега ще го мина. Я вече 46 пъти. 47. Толкова близо преди малко.
хора, това видео малко по-дълго ще се получи. Ама... Просто нещо не можем. Днеска не ни върви. Вчера много ни вървеше. Ама... Днеска... Не ни върви. И хора, знаете ли, че първият път, когато си инсталирах играта за първи път да играя, знаете ли, че първото ниво ми отне 500 и няколко опита, за да го мина. Хора, ако сега го мина, трябва да се абонирате за каналът ми. Задължително трябва да се абонирате, ако го мина. Хора, сега аз го минавам, така че май аз ще го мина. Сега си игра, но може да загубим. И хора, най-накрая го минах. Ще ви пиша в постовете, ще ви пиша две предизвикателства. Вие ми пишете там в постовете, ми пишете кое от двете искате и което имам повече гласуване за това такова предизвикателство ще направим. И до скоро от мен, не забравяйте да се абонирате, лайквате и чао!